как се пише резюме на текст. Да си припомним първо какво е резюме. Това е вид текст, в който кратко и обобщено се представя най-важната информация от друг текст. Следователно, за да направим резюме на даден текст, трябва чрез бит преразказ да предадем накратко съдържанието на текста. В резюмето преобладават елементите на текст повествование. Резюмето представя най-важните моменти от текстовете, предназначени за различни сфери на общуване – медийна, научна, естетическа. Етапите, през които преминаваме, за да резюмираме даден текст, са подготовка, в която четем текста и отделяме съществената от несъществената информация. Определяме темата, микротемата, ключовите думи и изрази. Следващият етап е създаване на резюмето. Обобщено предаваме всяка микротема, формулирана в отделен абзац. След това преминаваме към подобряване на текста, като редактираме и отстраняваме допуснатите грешки. В резюмето се употребяват изрази, чрез които информацията се въвежда и систематизира. Такива изрази в откъса се разказва за, в текста се описва, подчертава се фактът, най-напред, след това. Да не забравяме, че глаголите в нашето резюме трябва да бъдат в сегашно време. Запомнете, в резюмето всички моменти са подредени в правилната последователност. Резюмето се характеризира с краткост и конкретност. Отсъстват сложни изреченски цялости, лични местоимения, емоционално-оценъчна лексика. Критериите за оценяване на есе ще видите в следната табличка. Всеки от тях носи точка. Общия брой на точките е 4. Първият критерий умее да извлича информацията от текст и да я обработва в съответствие с поставената задача. Втори критерий умее да композира и структурира свой текст, като се съобразява с поставената задача. Трети критерий владее и прилага нормите на съвременния български книжовен език. Става въпрос за граматична, лексикална, правописна, пунктуационна норма. Четвърти критерий умее да подбира и съчетава езикови средства с оглед на стиловата им уместност. Използва системата от глаголни времена с основно сегашно глаголно време. А ето и вашата домашна работа. Скъпи приятели, ако искате да получавате повече информация, уроци, теми и материали по български език и литература, тогава се абонирайте сега безплатно за канала Стари и нови уроци по български език в YouTube. Благодарим на всички, които вече се абонираха.